Серията на Крумовград продължава този път с изразителен успех на Локомотив Пловдив. Героя за отбора на Крумовград за пореден път Алекс Колев с две попадения, една асистенция. Така че той напълно заслужено играч на мача Евбетлига. Алекс, поздравления за цялостното ти представяне днес. Поздравления и за представянето на отбора и за победата. Как ти се стори цялостно срещата? Здравейте, благодаря на гласувалите. И не бих казал, че съм герой аз. Герой е целият отбор. Меко казано, искам да бъда на Серкан, на Лан, на целият отбор. Пак казвам, че играхме много добре, спазахме указанията на треньора, всичко ни се получаваше днеска и мисля, че това беше най-малкото, с което Локо се отърва, тъй като имахме още 3-4 чисти положения, които можехме да отбележим. Две попадения за теб и една асистенция. Не само, че еднолично оглавяваш голмайсторската класация, но вече успяваш и да поведеш. Как оценяваш ти цялостно конкуренцията в тази надпревара? Вижте, всички нападатели са, които са с така повече голове, са доста добри. Водогорец, знаете, създава доста положения. Аз не го мисля и не го гледам. Важното е отбора да върви. Когато играем добре и ни се получават нещата, вкарвам благодарение на отбора, така че не ми е самоцел. Вътрешно може да съм си го поставил, нали, чисто като амбициозно и като мотивационно за себе си, но пък от друга гледна точка гледам отбора да върви добре и да се наслаждаваме на играта, както го правим. 14-ти двубой без поражения за вас през 2024-та, не само през 2024-та, така и не успявате да загубите. Какво се крие за тази серия, поне по твое мнение? Да, те се шегуват, значи сме непобедимите. Какво се крие? Здрава работа се крие, спазване на тактическите указания на треньора. Мисля, че вече всички доста добре разбират господин Генчев какво изисква от нас. Мисля, че всички го спазваме, помагаме с един друг, колектив в отбора доста добър и това допринася за серията без загуба. Имахте някои срещи през сезона, в които повеждахте, но не успявахте да запазите преднината си. Какво си казахте днес на терена, когато водехте с 3-0, но Локомотив Пловдив успя да върне едно попадение или имаш или го някакво притеснение леко? С притеснение не бих казал, но със сигурност го има това нещо. Винаги като почваме второто по време, излизаме отпуснати или не знам, първите 10-15 минути са писани и чакаме отбора да не вкара противника гол и после пак се дигаме и пак почваме да показваме хубави неща. Треньорите ще го анализират това нещо и се надявам да си вземем поука от това нещо. Сега предстои гостуване на ЦСКА, единствения от грандовете, срещу който не успяхте да спечелите точки през сезона. Какво трябва да се промени, за да може да се случи това и то на националния стадион? Какво да се промени? Отиваме да мачкаме и това е. Живи и здрави да сме само. И за финал, понеже спекулациите не спират, макар все още да има време до края на сезона, какво е бъдещето пред теб и какво мислиш, че? Ето и господата, питайте ги тях, аз съм футболист на Крумовград, така че не искам да коментирам бъдещето ми. Радвам се, благодаря ти и успех.